Здравейте, приятели! Поради огромният интерес от видеото от тази сутрин съм ви приготвила една нова изненада. Колкото по-голям е вашият интерес, толкова повече видеа на интересни теми ще получавате с четене на енергията. Днес съм решила да ви включа по един много интересен и нетрадиционен начин в четенето на енергията. Имаме 4 избора. Ще ви кажа какъв е въпросът, който ще разгледаме. Освен, че имаме 4 избора и вие може да си изберете от 1 до 4 коя е вашата купчинка, имаме и нещо съвсем ново и интересно. Виждате тези прекрасни цветни лищчета, които ще трябва да си изберете едно от тях. Имаме зелено, розово, оранжево и жълто. От тези цветни лищчета пише доколко време вашият любовен интерес ще се свърже с вас в случая, в който вие под някаква форма в момента не комуникирате. Тоест, онзи случай, в който се чудим кога най-после ще ми пише или кога най-после ще ми се обади. Това е записано на едно от тези 4 лищчета. Изберете си внимателно, вижте ги, цветовете са оранжево, жълто, розово и зелено. Така, след това преминаваме към избор на различните купчинки. Въпросът ни днес е: ще ми пише ли, ще ми се обади ли той или тя? Според това, вие какъв пол сте и какъв пол харесвате. Човекът, който си мислите в момента, разглеждаме неговата енергия. Този, който ви е в главата, този, който не ви оставя да спите. И заради този, заради когото постоянно сте с телефон в ръка и когато извибрира, звънне или направи някаква нотификация, вие тичате да видите дали това е той или тя. Така, тези лищчета ще бъдат разкрити в края на видеото, когато прочетем енергията за всички 4 избора и избирайки предварително, изберете си още сега, ще прочетем енергията, дали вашия човек ще се свърже с вас, доколко време ще ви пише или ще ви се обади. И накрая ще видим и какво имаме като цифричка. Това вече е пряко включване от ваша страна с ваш личен избор в този ридинг. Така, имаме тази вечер избор номер 1, червено, избор номер 2, синьо, избор номер 3, зелено, не знам дали се вижда, че е зелено, избор номер 4, който е лилаво-розово. Така. Искам да ви кажа, че за момента, може би това ще е последния ридинг за тази седмица, ще се опитам да направя и още, но имам доста лични ридинги, четения на енергия на вече хора, които са заявили такива. Ако искате личен прочет на енергията, в случай, че го заявите днес, утре или в събота, до неделя със сигурност ще го получите като видеофайл лично за вас, съответно с вашето четене на енергията. Информация знаете, под всяко видео има връзка с мен на Facebook страницата или на почтата blessedlove@abv.bg. Между другото, нещо много важно забравям да кажа, че в секцията Discussions, която е в моя канал, както са наредени видеа, плейлист, имаме една секция Discussions. Там съм пуснала запитване с 3 различни теми и може да гласувате и да кажете коя бихте желали да е като следващото видео, или ако имате някаква тема, която на вас ви е интересна, може да напишете като коментар какво бихте желали да прочетем като енергия, като въпрос, който ви вълнува. Колкото по-активни сте, толкова съответно и по-интересен ще бъде канала за всеки от вас. Благодаря за вниманието и нека продължим сега към ридинга. Започваме с номер 1. Номер 1. Да видим енергията. Ще се свържа ли с вас вашият любовен интерес? Значи веднага мога да кажа с 7 of coins. Тук да оправим малко камерата. Ето. Веднага мога да кажа с 7 of coins, че този човек в момента обмисля дали да се свържи с вас. Вероятно нещо се е случило, което го кара да е в този размисъл. Понеже ридингът е кратък, няма да дълбаем на дълбоко в темата,
Той обмисля дали да се свърже с вас. Това, което аз виждам като положителен отговор е Емпрес. Емпрес е, например, ако вие сте мъж и питате за жена, това е женската енергия. А съответно, женската енергия е по-мека, по-даваща. Тя индикира и ново начало, индикира раждане, примерно, на нещо ново, на проект. За мен тези две карти в комбинация означават, че този човек в момента се опитва да буквално да роди някаква нова насока как точно да подходи към вас. И съответно, на вас ангелите ви казват, попитай своите ангели за отговори. Съответно, къде ще получим отговора? Ето в тези четири листчета. Попитайте, медитирайте, ако желаете, имате още време до края на видеото да решите кое от тези четири листчета бихте желали, за да видим какво ви казват ангелите реално, кога този човек ще излезе от този размисъл и ще роди тази нова идея и ще роди този нов план, как да подходи към вас, дали да ви се обади, дали съответно да ви пише и как да ви контактне изобщо. Но той определено мисли за вас и то, искам да кажа, с тази карта, която е Seven of Coins, той много сериозно е седнал и си мисли за вас. Така. Благодарим на избор номер едно. Очаквайте края на видеото, в който ще разберем след колко време вашият така замислен любовен интерес ще направи крачка към вас. Продължаваме с избор номер две. Синичкото. Двойката. Така, да видим какво се случва тук. О, тук абсолютно, абсолютно категорично още в тази секунда казваме, че вашия човек ще се свърже с вас. Погледнете Page of Coins. Идва с веста и хубавата вест. Ангелите ви казват, имате успех, success. Вашия човек идва, това е месенджера, така че категорично на 100% този човек ще се свърже с вас. Ще ви пише или ще ви се обади. В случая, понеже месенджера в византийското таро е с свитък, най-вероятно ще ви пише. В момента той е в някаква енергия на изчакване. Виждате, това е Countess of Coins. Това е жената, която седи и мисли по някакъв начин за бизнес, за пари. Може и мъж да е, знаете, тук нямаме пол. Седи и се е замислил за пари, за някакви лични грижи, но имаме предвид, че това индикира и че човека е до някаква степен меркантилен и така, ако не меркантилен в, нали, не в негативен аспект, просто обича да работи и съответно да влага там доста време и енергия, но това не пречи, той идва към вас, може би се е забавил до момента, защото е бил зает с негови дела, но този човек идва към вас и ангелите са категорични, ще имате успех, той ще се свърже с вас или ще по телефона или с някакви съобщения. Така че след колко време това ще се случи, направете вашия избор от цвитъчетата тук, за да разберете в края на видеото каква е вашата енергия относно това, кога той ще се свърже с вас или тя. Така, продължаваме с избор номер 3. Малко сме по-динамични днес, понеже ме зоват личните ридинги. Исках така да подгрея приятно за тях и съответно да ви дам и на вас нещо готино, което тази вечер да ви ентусиазира за следващите дни. Продължаваме с избор номер 3. Избор номер 3. Ще се свържи ли с вас вашият любим? Ще пише ли? Ще се обади ли? О, Господи, тази вечер картите са много, много категорични. Така, тук имаме и отговор от ангелите. Много интересно. Така, започваме с дявола. Дяволът, знаете, че по принцип е някаква, така да се види, дявола е някаква енергия на някаква зависимост. Имайте предвид, че вашият любовен интерес може към този етап от живота си да има някаква зависимост, например,
От алкохол, от дрога, може да е от секс, нещо, което не е добро в енергията му. Имайте го това предвид, това ви излиза като предупреждение, просто в такава енергия. Не, че човекът, примерно, е лош или нещо от този сорт, но в момента той има някаква зависимост. Също така дявола се свързва и с до някаква степен страст, т.е. страстно-сексуална страст. Имайте го това предвид, в зависимост от това до каква степен познавате човекът, за който питате, може да се отнася, нали, като предупреждение, че той иска да ви използва като, нали, буквално за секс. Така че го имайте предвид това нещо и, нали, си преценете сами ситуацията. Така, имаме абсолютно и категорично картата да черят, която означава, че този човек буквално идва към вас, ще се свържа с вас, ще ви се обади, може да се индикира и че идва отдалеч, т.е. не е бил наблизо, не сте имали контакт и той идва отдалеч категорично при вас. Но притеснителното в случая, както казах, е дяволът, което означава, че той може да идва за тип неангажиращи отношения. И това ще се случи, ангелите ни казват, в следващите няколко седмици. Директно тук, още преди вие да сте си избрали свитъче, ангелите ви казват в следващите няколко седмици този човек идва с съобщения, дори според мен не толкова с съобщения, разговори, комуникация, направо на живо си идва при вас. От някъде далече. Може да е бил в командировка, може и в друг град, държава да живее. Пак ви казвам, предупреждавам ви, има нещо тук в този човек, което не е читаво или има някакви адикшъни, някакво пристрастяване към някакви субстанции, към секс или иска да ви използва за секс в някакъв такъв контекст. Бъдете предупредени. Пожелавам ви всичко най-добро и ще се радвам наистина с благородни чувства да идва този човек при вас, а не просто за да се възползва от вас като мъж или като жена. Така, благодаря на избор номер 3. Ако желаете повече информация по личната ви енергия, може да я прочетем. Този дявол малко излезна така непредвидено, но имайте предвид, че това са два големи аркана, и дявола, и дъчерият, което значи, че сигнала е до някаква степен, че може би съдбовно трябва да е тази среща да се случи. Какво ще се случи на нея, вие сами ще си прецените. Продължаваме с избор номер 4, розово-лилавата четворка. Така. Да видим какво се случва тук. Така. Имаме Count of Swords и Countess of Swords. Това са, както виждате, мъжът и жената в една и съща енергия. Но понеже това са мечовете, до някаква степен малко или много враждебна енергия. Тоест, това са двете половинки на една монета. Мъжката и женската. Countess of Swords и съответно Count of Swords, което отговаря на краля и кралицата мечове. Доста студени и двамата, доста категорични. За мен това е олицетворение на вас и вашият любовен интерес. Вие в момента може би сте в някакви отношения, които не са много миролюбиви, така да кажем, и сте дигнали гарда един за друг. Но това очевидно ще отмине, защото ангелите ни казват «No need to worry», няма нужда да се притесняваш. Което за мен категорично означава, дори по позицията на картите, виждате жената, ако, да речем, вие сте жена, жената седи и чака, а мъжът се е изправил и е готов да тръгне. За мен тук нещата, макар и по-бавно, ще се случи някаква комуникация, но някак си ми струва доста бавна енергията. Ще видим, вие ще видите, но ангелите казват, няма нужда да се притеснявате, явно всичко ще бъде наред. Така че не се притеснявайте, бъдете уверени, че ще има комуникация между вас, изберете едно от свитъчетата и разберете след колко време. След една минутка или две ще направиме и отварянето на свитъчетата. Последен шанс да изберете кое свитъче кореспондира на вас. Така, отново ги представям. Това е оранжевото
Само да видим камерата как ще фиксира. Това е оранжевото свитъче. Това е жълтото свитъче. Това е розовото свитъче. И това е зеленото свитъче. На тези свитъчета са написани периодите, в които да очаквате да се свържат с вас по телефона или по писмен път вашите любовни интереси, за които в момента си мислите. Ето ги четирите, мисля, че вече се виждат добре. И това са последните секунди, избирате и започваме да ги отваряме. Започвам с жълтото свитъче. Доколко време вашият любовен интерес ще свържи с вас? Честито до 10 дни! Честито, браво, до 10 дни, който си избрал жълтото свитъче, до 10 дни неговия любовен интерес ще се свърже под писмена комуникация или по телефона. Така, продължаваме с розовото свитъче. Отговорът е до 1 месец. До 1 месец вашият любимо ще се свърже с вас писмено или по телефон. Продължаваме с оранжевото свитъче. Честито до 15 дни вашият любовен интерес, любима ще се свърже с вас, като ви пише или ви се обади. И зеленото свитъче, което е последното. Тук нещата са различни. Вселената ти дава знаци. Вселената ти дава знаци, зеленият избор. Четете знаците на Вселената. Очевидно отговорът не е все още подготвен за вас. Четете знаците. И отново, ако трябва, се върнете, преслушайте вашият избор 1, 2, 3 или 4, който сте избрали от купчинките с карти и се опитайте да намерите знаците на Вселената за вас. Благодаря ви много за вниманието, много силно и искрено се надявам да ви хареса този ридинг, опитах се да го направя по-нестандартен, опитах се да ви бъде интересно. Отново благодаря за споделянията, за лайковете, за гледанията. Това много ме радва, както ви споделих в предишните видеа. Напомням, че във секция Discussions, която е до плейлиста и до видеата, има зададен въпрос какъв желаете да е следващият reading. Включете се активно, за да мога да удовлетворя вашите желания, такива каквито са наистина. Пожелавам ви прекрасна вечер и много-много приятни емоции, докато гледате ридингите. Чао!